The bonus you're gonna get from this club is that you guys will probably do this thing this summer. And it's gonna be your future for the next 3 years. Днес идвам с така повдигнато настроение. Очаквам да се състои второто съединение на нашия клуб за 2022 година, което според мен ще бъде доста забавно и доста интересно. Предстои ми да се явя на изпит за FCE и затова точно идвам тук, за да се упражнявам и да съм сигурна. Този формат е полезен с това, че е доста близък до основна част изпита на Кембридж за FCC и ACP, трите на най-високи нива. И упражнявайки този формат, те ще са по-готови за самия тест. Това, че дойдох днес на дебата, ми помогна определено да видя къде имам грешки, къде трябва да работя, върху какво имам да работя и ще ме улесни да се подготвя за изпита. Уменията, свързани с спикинга, които съвършенствах днес, определено бяха това да държа eye contact с човека, с който говоря, и да не се притеснявам толкова, защото малко или много се притеснявам. Създаването на темите за клуба и записването в него са динамични. Няма перманентни членове, всеки е добър дошъл да се запише и да дойде в който клуб пожелае. А относно избирането на темите, има няколко предложения, които са от нас преподавателите, които според нас са близки до темите, които бих спаднали в Кембридж. И някои теми, които са предложени от самите класисти. След като приключих с дебата, се чувствам определено по-уверена. Бих участвала отново в дебата, защото ми хареса много, темите са добри, интересно е и с удоволствие ще повторя.